Здравейте, аз съм Диана Димова Тракси и искам да ви призова да участвате в благотворителния търг, който организираме тази неделя за една от моите картини на изложбата от арт-проекта Повратна точка. Картината се казва Плетеницата на живота. Тя е абстрактна картина, изпълнена в синьо, розово-бяло, има златна рамка и в нея са преплетени нашите пътища, нашите мисли, нашите желания, за да се образува плетеницата на живота. Тя ще бъде продадена на благотворително в полза на защита на пернатоногата кукумявка. Това е една птица, защитена от Червената книга на България. В тази инициатива ми помагат РИОСВ Пловдив, Районна инспекция на околната среда и горите, и в същото време Българското дружество за защита на птиците. За да помогнем на тази птица да оцелее, Българското дружество за защита на птиците ще изготви къщички и фотозаснемания на живота на пернатоногата кукумявка, за да може да й бъде помогнато да оцелее. Заповядайте, участвайте в търга. Каузата е благородна.